Второ видео от Ямбол, от градския парк, нападението на акулите, пълно с шарани, и хвърляме хляб и ги храним, и в момента е пълно с риба. Риба до риба, сигурно по над 1,5 килограм всяка. Борбата е безмилостно жестока. Хвърляй, колега, хляба. Ето. Чудо е. Риба до риба, риба до риба. То освен шарани, какво друго има? Знаеш ли? Не знам, мисля, че само шарани. Само шарани в момента. Много. Много. Ето ги и тук. Доста интересно. От тук ги храним от моста в река Тунджа. Така че да гостите на Ямбол, които дойдат в града, атракция, могат от моста, градския парк, да нахранят рибици при добро желание. Красота! Пирани. Направо пирани. Всичко се гълта. Всичко се гълта, да. Имаш един червен. Много. Сигурно има над 200 риби в момента долу. Големи шарани, виждам това са. Големи има, даже има и светли. Гълъбици. Така че приятен ден от мен. Дано харесате видеото. За повече видеа можете да ми последвате. Чао, чао, приятен ден!